проблемът на улица Рила, номер 36 е, че целогодишно там се събират пияни граждани и бездомници. Хората се оплакват, че оттам се носят неприятни миризми, от които има опасност от зарази. Няколко пъти са ставали пожари. Случайни минувачи използват мястото за туалетна и не само. Граждани се оплакват, че тук непрестанно се събират бездомници, които нарушават тяхното спокойствие. Другият проблем обаче е, че след тях остава ето такава гледка. Гражданите, които живеят срещу строежа, са подали жалба към кмета. Тя е подадена на 13 юни 2016 година. След седмица е изпратен отговор от общината, но реакция от тогава до сега няма. Строежа продължава да стои мизерен и необезопасен. Изгорялата къща, която е в съседство, също стои непокътната. И тук идва следното – какво трябва да стане, че да се вземат мерки.